Забелязвали ли сте, че когато заминете на почивка в друга държава, започвате да се чувствате като съвсем различен човек? Струва ви се, че няма нищо общо между онзи, който само преди седмица е живял в града и е ходил на работа, и този напълно преобразен човек, който се излежава на плажа и посещава музеи. Според последните теории за личността между тези двама души наистина има малко общо. Работата е там, че ние сме като хамелеон, способен мигновенно да превключва между различни идентичности. Струва ни се, че винаги сме един и същ човек, но в действителност всичко е много по-сложно. Например, според последните изследвания, у дома и на работа се държим напълно различно. В работната среда се чувстваме иначе, мислим по различен начин и ни интересуват различни неща. Превключването на идентичността се случва и в много по-финни моменти. Например, ако говорите с човек с по-висок статус, гласът ви автоматично става по-висок от обикновено, и колкото по-висок е статуса на събеседника, толкова по-висок става вашият глас. Причината е, че високият глас звучи субмисивно, а ниският – доминантно. И като променяме гласа си, правейки го подобен на този на подчинен, ние подчертаваме своето по-слабо положение, а всичко това се случва незабележимо за нас. Реално, променя се самата ни идентичност. Струва ни се, че сме същите и говорим по същия начин, но всъщност човекът, който сме и който усещаме, че сме, постоянно се променя вследствие на промените за обикалящият ни свят. Нашата личност се формира от нашите приятели, вида на работа, която вършим, и страната, в която живеем, и дори от това, което виждаме около себе си. Например, от архитектурата на града или от това как изглежда жилището, в което живеем. В науката това се нарича Place Identity. Идеята е, че променяйки окръжението, ние влияем върху своята вътрешна същност. Например, ако в училищна стая разместим мебелите по този начин, лошото поведение на учениците става много по-рядко, а тяхната ангажираност към предмета се увеличава. И очевидно, причината не е някакво специално подреждане на столове. Влияе самата трансформация на средата около нас. С други думи, ако променим външната реалност, тогава и нашето поведение, а понякога дори и възприятието за самите себе си също ще започне да се променя. Точно както се променя поведението на слабите студенти, които са преместени от един университет в друг със същото ниво. Тези, доскоро слаби ученици, изведнъж започват да се справят отлично. Не защото програмата е станала по-лесна, а защото промяната на външния свят им е позволила да пренаредят вътрешният си свят. Студентите буквално стават други хора, а преместването създава условията за тази промяна. Тоест, средата, това сме ние. Поне отчасти. И затова, ако ви мързи и вече половин година не може да се накарате да се заемете с нещо важно, опитайте да промените света около вас. Например, разместете мебелите в жилището си. Това на пръв поглед незначително действие във външното пространство може да въздейства верижна реакция и да стане начална точка за нов вътрешен живот. В науката това се нарича ефект на свежото начало. Учените забелязват, че ако си поставяме цели в началото на нова година, месец или седмица, те стават по-лесно достижими. Символичните дати ни дават допълнителна мотивация, например да започнем редовни тренировки от понеделник. Това се оказва 63% по-лесно, отколкото във вторник. Когато наближаваме юбилей, по-често започваме да се замисляме за смисъл на живота и да правим промени. И тези промени са значително по-ефективни. Например, 48% от всички хора, които избягват маратон през живота си, са хора, които съвсем наскоро са отпразнували юбилей. Но, както отбелязват изследователите, ефектът на свежото начало не се ограничава само до тези специални дати. Той засяга всякакви промени в живота. Когато се преместите в друга страна, в друго жилище, или дори преинсталирате Windows и видите чистият работен плод, се появява прозорче за по-ефективни вътрешни промени. Психолозите смятат, че това помага да разграничим старото аз от новото аз, да ги разделим и да преоткрием себе си на чисто. И така, ако имате нужда от подобно разграничаване, ако по някаква причина сте затънали в мързел и протъпквате пътечка от хладилника до дивана, има смисъл да им размените местата. И като се закачите за визуалната промяна в света около вас, да промените и самите себе си. Чест и късмет!